Ами господа, здравейте и добре дошли в този епизод на Golf with your friends. С мен не са Heaven Bull, Никче едно и Вената. Вената е в клипа. Първи път го казва това. Вената е в клипа. О да, това е сигурно първият път, в който го казвам. Между другото, може ли да се бутаме в тази игра? Може да се бутаме, да. Не съм ви подготвил днес към мази. Ей, бъде, не може да изкачим. И имаме едно специално условие. О, буги, буги, мен! А ще имитираме ли някой друг? Айде. Защото аз мога да имитирам Хеван. Много съм И здрав нещо, аз те ще имам. Много съм свал. Ой, малко от първия път да стане скъмзия. Добре, човек, това е много трудно. What? За моите... О, ти... Абсурд да го направя. Тук е аз на душ хринска, аз няма да ви казвам. Виждам го. I can smell you. Никич, повече павър, бе. I can smell you. Добре, ще имитираме ли? Предлага ли нещо или? Предлагам да имитираме хора от пакта. Да, да. Ти кой искаш да имитираш, Иванчо? Аз ще имитирам. Примерно... Песни ли си в момента? Аре, аз съм Пресофата Трит Иванов от тук на сет в този клип. Добре. Може ли се имитират? Добре, добре, аре, изберете... Аз моля да съм кучето на Нели. Мере, избери дай. Добре. Аре, значи... Що ми? Аз може ли съм кучето на Нели? Добре, аре... Хеван да е Дидо. Ой. Това е лесно. Аз избърх не, тъй бе най-лесно. Добре. Вената ще е... Кога да му сложим? Вената ще е Митака. Може да съм Митака, да ма няма. О, тук стана Штойка. Штойка. О, бърди бако. Айде. Аки ти. Та Вената какво ще е? Вената ще е Готю. Така. Измисли го. А Файс? Файс, ти ще си знак. Ме. Добре. Ние трябва да измислим на тебе. Да, вие измислете на мен. И ще бъдеш Файс. Добре, аз съм Файс, така ли? Чакай му какъв е смисъл и той е скъм аз. Всекъв да раз... Дома ще скъм аз така или иначе. На следващата дупка вече почваме да не бъдем ние. На следващата дупка? Добре. Окей. Аз съм Файс, нали? Ако аз ако мога да вкарам, ще може да започнем днеска. Игор, ако цели дупката днеска. Между другото, щом ще имитираш мен, може да имитираш и моята игра. Т.е. да не вкараш никога. Общо взето това, което Вена ти демонстрира сега, ти да го правиш. Спокойно имаш още. Пакет! Още 4 удара имаш. Айде! Отидем. Това е последния да го вкараш. Значи, запомнихме, запомнихме ли си ролите? Да, аз съм, не. Аз съм този. Аз съм Готика. Ти си Дидо? Аре, вече сме в роли. Що ни сега? Що ни? Малчета, аз как да бъде? Аз съм Готика от Водохец. Дами и господа, започваме следващия клип с господата Скемази и... Еее, ма то тук е мал дупка, бе. Аз само да ви кажа, че аз съм най-добрия. Аз съм най-добрия съм. Ой! Къде е за тях? Ой! Ой, папа! Ето, аз съм най-добрия. Най-добрия съм аз. Брой нам чета, всичко е наред. Аз съм най-добрия. Ямбъл да бест. Боинг, били боинг, Штойн. Аз съм най-добрия. Ямбъл е най-добрия, бе. Ех, тез ви, брадър, начи. Тей, къде стани се, ям да съм най-добрия. Ей, човек, не мога да отсева. Не! Влязех в дупка. Сигурно е много гано да не сте най-добрия. Момчета, играе ли са Team Fortress 2? Штойнк!
Е, не ми стана скамазнят. Не, ще пропусна, аз ще намеря някой браузър игличка с ним. Ето. Але, човек, ще отваряме кути. Шапки с габинка ли? Шапки с габинка. Амчета, някой иска ли да играе шопкипър, мултиплеер? Еми, Out of Strokes. Тека стане. Ме чекай малко, така пак сме по-напред, колкото моя Майнкрафт епизод 978 на сезон 516 на Айрани. Ти да не си забрал спидджамъра пусна, бе? Да, между другото. Не играем ли с спидджамър? Да, гърхия. Горете офада. Само аз да ви кажа, че съм най-добре. Аз съм... изоставам зад скамази. Никога не се хваля, аз съм... но просто съм най-добре. Добре. Е, най-добрия. Дабъл буги. Аз съм буги. Съответно съм по-добър от най-добрия. Аз съм скамаз. Правиш аз съм капапас. Еми, аз са... дами и господа, опитам да се да влезна в дупката, но... Скамазът е истински. Штоинк! Е, браво! Скамазнята се получи на ниво. То, между другото, наистина най-добрия. Holy bejesus. Пон! А, е това верно ли ма завъртя и ма върна точно там? Къде не почна? Знам, аз верно съм най-добрия. Ма ти пар. Си нечестник, бе. Ти си пълен нечестник, пар, пар. По принцип. Штоинк, буги мен! Добре дошли в поредния епизод. Благодаря ти за чировете. Лутовете, лутовете. Този лут, чакай, сега ще го прочетем, че снимам в момента. Шо с 40 точки е? Скамас. Ай, готи, твоите хора, какво мислят за това, че постоянно имаш чатове и хиляда чирове и лутове на екрана, докато снимаш какво за YouTube? Много са кефят. Искат още. Супер яко е, да. Като, като начало е концерт. О, ще! О, ще! Голи трябва. Ох, че съм добър. Аз съм най-добрия. Извинявам се. Скамаз, ти може да си добър, аз съм. Извинявам се, благодарете за чировете. Скамаз буги. Какъв е то, вулкан, ба да ти царам? Спокойно, че аз не псувам. Защо? Днес ще бъда добричък. Днес ще бъда добричък. И здраво нещастно. Ай! Ето го! Айде, дъбъл буги! Буги да ме. Е, 20. Буги, буги! О, скамазнята истински скоро ще мине на първо място от последно време. Са пълен скамаз се случи. Учета... скамази. Е, штоинк! Тук да фунича лада следаваме. Явно тук стана пълна скамазия, само аз влезнах. Един истински скамаз може да влезе тук. И какво ти бе? Много пълна скамазия. Скамазия души я. Еее, твой тако же! Ахуй тебе, Оки, аз съм знака. Чакай бе, какво ти стане? Ехе, почна да месиш ролите нещо. Па, стана скамазия души я. Видим сега. Аз не знам защо на къде отивам. Но много съм най-добрия. Най-добре. Абе, чат, какво мислите за играта ме? Добре да се справя. Между другото има един спонсорен линк отдолу в описанието, може да ви... Готик, аз се регистрирах в твоя форум. Също така форума и можете да влезете да пуснете някакви теми. Удивително форум. Разбирам, че те искате една мусакица. Да ви сготвя да бързо. Само ако се чуете, аз съм най-добре. Ей, тук са... тук скамазнята се напълни душията, чакай сега. Амат! Много скамазно се пуснах по ръката. Амат! Деща с нарека. Е, друга да си най-добрия.
Ма сега се притеснявам да имитирам Файз, докато той е тук. Скамазия. Не мога да се фокусирам. Така. Айде! Айде! Ей! Ей, тейкът, стани. Фокуснирай себе, момче. Ей. Моля да ми смените ролята. Най-добрият в принцип тук е, ако искаш да направя едно спонсорирано пътче. Сме роли. Мога да се правя спонсорирано пътче. Само ако е най-добрът. Добре. Аре, кажете ми, в коя роля да влезе някой ден е тук, защото така не ми е удобно да ви имитирам. Мисля, че Вената, той не е тук. Да, той духом да го няма. Ама между другото Вената е в клипа. И този клип е въснат. Вената е в описанието. Спонсорен линк. Е, как ме из... Изштойн. А тук виж кога скамазня, гледай колко елегантно ще се бразя. Виж кога е, виж кога как се плъзна. Съвсем нежно скамазна. Първо ми е неудобно да съм толкова добър. Не, честно спрямо вас, ама нищо. С злоба трябва да се играе между другото. Виж го бе... О, ето скамнах, вече съм в трето място. Скамазията става и скамнах. Мале. Hold me. Тук пускаш рулетката и когото излезе. Яп. Къде ти става штунькнията? Штунк? Така е, аз съм най-добрия. Трябва ми на първи. Бугня. Ей, как? Ето се стана тежка бугня, нали? Бугнейшн! Та не е за най-добри. Та дупка не е за най-добрите. Така. Дабл бугнейшн. А така. Пак съм последен. Да, някакви точки сме. What? Скамазата на ниво. Скамазия. Грек фоста. Гледай. Праги, криви, щастливи. Гледай. Колко са криви, не знам, не са щастливи, ама са криви. Оооо, видя ли това, човек е пичен и шот някак. Направо ви изкривих. Айде, бако ви скамаз вече не е на последно място. Брат, бако ти скамаз не изостана. Братя скамази, съберете се. Братя скамази, юнайт. А, знаеш някакъв скамаз направих и сте загубил, не знам какво направих. Какво са тези дупчета, бе? През тях ли трябва да минем? Дупчета. Искам да благодаря моите спонсори, че... Ма подкрепяха, за да мога да стигна първи тук в тази дупка. Буги! Може да намерите линк долу в описанието. Или във форума, не знам дали. Или във форум. Във форума съм сложил, разбира се, там може да намерите всичко за мен. Мама ти, стара топче, влизай в дупката, защото ще има изрут нещастен. Штоинк? Не успех. Ай, го бако ти скам, аз виж как навлиза. Навлиза резко. Не, най-добре не мога стига. Ще те направя крив щастлив май. О, тук ще им хнята истински. Ой. Тук е така като прекрасната Алфа Ромео ще изнатия. Джулия Квадрофолио. Италиано! Скамазирал ти, сабрето. Сабрето, мако. Сабрето, скамазироване. А това ще не го помня, нали съм най-добрия. Та дупка не помня нещо. Нищо, пак влязе в първи. Штоинк! Това е елегантно. Мама ми е скамазирал. Много елегантно. Не ли гледате? Ти май си четеш чата ми се струни. Чета чата, поверяй за чировете. Така е един лук така. Надявам се, че се разсеях така. Чета, дупки не останаха. Е, най-добре. Къде ходиш ти там? Как всички чакаме най-добрия да не покаже правилния пъп обаче? Аз мисля, че игра синглплеера, защото нали съм най-добрия. Аре бе!
Аз знам на къде път има, не мога да отида. Да видим. Та, тук за тази дупка трябва наистина сте най-добре. И да сте много скромен. Никога да не се хвалите. Къде е тази дупка? Поръкичката на прохераска мазня, ама не се получи. Къде е тази дупка, лап? Ох, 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 влези, влези, опа! А. Влезе, ама чушляк. Влезе малко. Нищо, аз съм най-добре. Пак, пак влези. Ех, ама! Най-добре печели. Бре, как го правите, бе? Братя, скамази, помогнете ми. Аз съм на последно място, няма значение. Благодаря за чировете все пак, че му подкрепите. Проблемът е, че не си напоследно си. Напоследно? Може си конкуренция? А, минах, бе. Его скамазнята, така да. Ба, къде трябва да се ходи, Влад? Трябва едни дупки си да влезеш. Бако скамаз. Айде. Беше да разбереш, че ще да разбереш. Неприятно. Неприятно най-добър съм. Неприятно добър. От най-неприятно добрите. Айде, неприятно паднах. Нищо. Оп. Ох, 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 айде, ох, ох, нищо. Кочо. А, тук минах през картата, видях ли толска маза? Да, да, да. Тук минах през картата, много легант. Пар. Айде, най-добре, искам да те видя. Оп. Чакай, че ти там чата да не изпуснеш нищо. Иванчо, благодаря ти. Жив и здрав да си. Спри, бе! Не спирам, бе. И аз така. Оп, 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 штоинк. Не стана на мъна. Дабъл буги, дабъл буги. Направо я изкривих и щастливих тази топка. Значи, момчета, той не е като шопкипъра. Тъй, като стане се, тъй става. Беше ми по-лесно в Майнкрафт да си направя ранкирк. Ух. Къде е другия скамаз? Виж, Игор отидра някъде. Кво става тука? Кво става тука, бе, човек? А, той Игор чата му помага, не е честно. Да, чат, благодаря ви. Искам да посветя този удар на чата. Благодаря ви, чат. Благодаря ви. Какво мислите за играта? Невероятна скамазия се случи тук. Невероятна. Вижте, какво се случва. Невероятно, невероятно. Колко пъти ще го усира това? В момента майта бъгна. А, не. Не! Невероятно, невероятно, невероятно. Невероятно. Не! Най-добрия къде е между другото? Дупката вече е отдавна, той ето... Айде... Къде? Стана тя скамазия. Айде... 107 точки, кой като мене? Аз имам най-много точки, съответно най-добрия. Ами... 107 епизод съм сметал на кирка. Въобще си това, да. Аутро! Аре, че трябва да реже това, бе, трябва да реже. Не, трябва да се реже. Я когато вече си... Искате ли да ми направя най-добро това? Спреш клипа на 20% да е обработен. Да. Ми... Другите не струват, аз съм най-добрия. Ахой. Дами и господа, това ще бъде всичко този клип. Тук с братите с Кемази. Дестинете им иконките и се абонирайте за тях. Цакнете линкове, минкове в описанието. И извършите се до следващия път. Чао!